Пол Уокър, известният американски актьор, основна информация. Име, Пол Уокър, Пал Уокър. Рождено име, Пол Уокър IV. Дата на раждане, 12 септември 1973 година. Място на раждане, Глендейл, Калифорния, САЩ. Дата на смърт, 30 ноември 2013 година. Място на смърт, Санта Клара, Калифорния, САЩ. Професия, актьор, филантроп. Най-известен са ролята на Брайан О'Конър в поредицата Бързи и яростни, Fast и Furious. Ранен живот. Пол Уокър е роден в Глендейл, Калифорния, в семейство с ирландски, английски и немски корени. Започва да се занимава с актьорство като дете, снимайки реклами и появявайки се в телевизионни предавания. Интересът му към автомобили и екстремни спортове се проявява още от ранна възраст, което по-късно ще повлияе на избора му за роли. Кариера. 1980-1990. Първите му роли са в телевизионни сериали като Highway to Heaven и Diane and Dressless. 1998. Печели популярност с филма Varsity Blues, където играе млад футболист. 2001. Големият пробив идва с Fast and Furious, Бързи и яростни, където Пол играе Брайан О'Конър, таен полицай, внедрен в света на уличните гонки. Участва в почти всички продължения на поредицата, 2 Fast 2 Furious, Fast и Furious, Fast 5, Fast и Furious 6, Furious 7, като става емблематичен за франчайза. Извън Бързи и яростни, Пол играе в Into the Blue, 2005, Running Scared, 2006, и Eight Below, 2006, демонстрирайки разнообразие в екшън и драма. Личен живот. Пол е известен със своята скромност и добродушие. Той е запален по сърф, автомобили и екстремни спортове. Основава благотворителната организация Richard Worldwide, ROWW, която помага на жертви на природни бедствия. Има дъщеря, Мейдън Рай Уокър, родена 1998 година. Трагична смърт. На 30 ноември 2013 година Пол Уокър загива при автомобилна катастрофа в Санта Клара, Калифорния. Той е пътник в спортен автомобил Porsche Carrera GT, шофиран от приятел. Колата се удря в дърво и се запалва. Неговата смърт е шок за феновете по целия свят и оставя силен отпечатък върху филмовата индустрия. По време на снимките на Furious 7, продукцията е временно спряна и специални визуални ефекти и каскадьори са използвани, за да завършат ролята му. Наследство. Пол Уокър остава символ на екшън киното, автомобилизма и хуманитарната работа. След смъртта му, Furious 7 е посветен на него със сцена, която отбелязва паметта му и неговия герой. Организацията ROWW продължава да действа, изпълнявайки неговата мечта за помощ на нуждаещите се.